В България над 60% от възрастните имат наднормено тегло или затлъстяване. При хората над 45 годишна възраст този процент е дори по-голям. Всеки трети от децата между 6 и 18 години също има наднормено тегло. Но проблемът не е в липсата на воля. Той е в средата, навиците и липсата на разбиране за това как работи тялото. Когато приемаме повече калории, отколкото изразходваме, тялото започва да трупа мазнини. Това се нарича калориен излишък. Но как стигаме до там? Всичко започва още от детството. В училище често липсват здравословни опции. На децата се предлагат бързи и висококалорични и бедни на хранителни вещества храни. Родителите пък често в натовареното ежедневие нямат време да предложат цялостно богато меню. Традиционната българска кухня пък често, макар и невероятно вкусна, става доста висококалорична, тъй като традиционно се запърва с доста мазнина, произволно количество, както се добавят и разнообразни бързи въглехидрати за сметка на фибри. Ядем бързо, под стрес и без усещане за това кога се засищаме. Умората, тревожността или пък скуката ни карат автоматично да посягаме към нещо сладко, колкото и да е удобно, то е доста често висококалорично. И това прави системен калориен излишък, което води до натрупване на телесни мазнини. И когато този процес не бъде спрян на време, той води до нещо много повече, до просто естетическа тревожност. Той води до хормонални нарушения, метаболитен синдром, инсулинова резистентност, диабет тип 2, сърдечно-съдови заболявания, както и високо кръвно налягане, което е така често срещано. Но също така хронична умора, ниско самочувствие, проблеми с съня. Това не е просто тегло, това е цялостно натоварване на психиката и физиката. В основата на всичко това често стои липсата на знание. Липса на знание относно това как работи тялото, как се регулира апетитът, какво означава балансирано хранене. Докато това знание липсва, хората се лутат между чайове със съмнителен ефект, вредни хапчета с странични ефекти и неефективни диети, които ги оставят гладни и разочаровани от самите себе си. И най-важното, с усещането, че са се провалили. А провалът не е в тялото, провалът е в системата, която не учи как да спреш да компенсираш с храна, как да балансираш макронутриентите така, че да се засищаш и да не изпитваш глад между храненията. Мнозина вярват, че трябва едва ли не да живеят във фитнеса, да броят всяка хапка, да се лишават от въглехидрати. А всъщност е нужно нещо съвсем различно – разбиране и осъзнатост в храненето. Истинският път към здравословното отслабване не преминава през гладуване и лишения. Той минава през умерен калориен дефицит, който ни позволява да сваляме по 3-4 кг на месец с умерено темпо, без да гладуваме. И това не означава да пропускаме някои основни хранения. Това означава да правим умни замени с храни богати на повече фибри, повече протеин, за повече засищане. Това означава да балансираме макронутриентите, за да се чувстваме по-сити и жизнени и да се уверим, че си добавяме всички нужни микроелементи. И ето тук може да ви помогне книгата "Калориен дефицит. Принципи на здравословното отслабване". Тя събира всичко това в една достъпна и стратегическа система, която можеш да приложиш още днес в истинския живот. В книгата ще научиш какво е калориен дефицит и как да го постигнеш устойчиво, така че да отслабваш с темпо, което е здравословно за теб. Как да създадеш свой собствен хранителен план с оптимално количество протеини, фибри, полезни мазнини и сложни въглехидрати. Как да балансираш макронутриентите, така че да си сит, енергичен и да запазиш мускулната си маса в процеса на отслабването. Една от най-важните части в тази книга разглежда психологическите пречки пред отслабването. Емоционалното хранене, компулсивното прияждане, прекомерния перфекционизъм и как да ги преодолееш с работещи инструменти. Книгата разбива някои от най-често срещаните митове за диетите и отслабването. Митове, които създават йо-йо ефект и те карат да започваш от начало. И най-вече, книгата ти дава доживотно знание, което остава с теб след като свалиш излишните килограми, за да можеш да ги задържиш и да преобразиш здравословните си навици, така че да работят в твоя полза. Книгата включва и дигитални подаръци, включително 60 рецепти с изчислени хранителни стойности в PDF вариант, както и 7-дневен хранителен план с 4 хранения на ден, всички отново с изчислена хранителна стойност.
Това не е диета, нито обещава някакви чудодейни резултати, които няма как да поддържаш в дългосрочен план. Това е цялото знание, което ти трябва, за да можеш да постигнеш и задържиш здравословно тегло от тук насетне. Линк ще откриеш в описанието или в профила ни.